Кано, дари го. Бау! Приключението ни към острова започва сега. В река Дунав живее една от най-застрашените риби в света. Моруната. Въпреки че са надживели динозаврите, днес есетрите са едни от най-застрашените животни, включени в червената книга. Моруната е единственият истински хищник сред шесте вида дунавски есетри. Най-едрият улавян някога екземпляр е с тегло 1500 кг и с дължина 7,2 метра. За 200 милиона години есетрите почти не са се променили, запазвайки динозавърския си вид. Другото смъртоносно нещо за човек, което може да срещнем на острова, тежи 350 кг и с дължина на тялото 2 метра. Това е дивата свиня, която по статистически данни убива повече хора, отколкото мечката. На острова гъмжи от тези прасета ще ви покажем следите със сигурност. Здравейте, твичери! Днес отиваме на острова. Ще търсим най-трудната риба за хващане, а именно разпера. Сезонът не е особено подходящ, но ние ще се опитаме да го хванем. Отиваме, обикаляме острова на прасетата, търсиме тази риба. Ако не намериме разпери, влизаме в сърцевината на острова. Цяла зима и пролет тук е било за лято, така че не се знае какво може да е влезнало в острова. От едната страна е българския бряг, от другата румънския. Ние влизаме в средата, в див остров, в който е пълен с прасета. Тези от вас, които са абонати на канала отдавна, знаят какво има там. Огромни свини по 150-200 кг, а ние ще търсим риби, така че ще бъде едно невероятно приключение. Айде, идвайте с нас! Намираме се в джунглите около острова. Сега ще пробваме, ето тук сребърните стрели стоят точно около тези клони. За съжаление, Дунава е адски мътен. Това не знам дали ще ни помогне или ще ни навреди, но Дунава е боза заради валежите. Ние сега хванахме някакво такова време, в което не вали, да се надяваме, че няма да ни вали. Оу, видяхте ли го това? Оу, видяхте ли го това? Батко, е баси шарана беше това. Огромен, огромен. Е, там се изпляска. Не знам дали успяхте да го видите, хора, но това беше мега яко. Стига, бе. Стори ми се, че беше шарковец, оранжев с червена опашка. О, братле, направо настръхнах. Няма проблем. Оу, това мисля, че го видях. Човек, брутален шаран. Не, бе, това беше шаран, бе, човек. Това не е разпер, това беше шаран огромен. А то GoPro-то записва, GoPro-то го е фанал. Огромен шаран, човек. Имаш ли торен? Стровитянските хора тук си имат биваци. И мятат точно за тия шарани, които видяхте преди малко, дето се обърнаха направо лудница. Деца, е, тук има много хубави разливи, би трябвало да има нещо. Копеле, тук ме удари. Май проследи до края. Хайде, дай. В момента минаваме под потънал фургон, виждате, е, това му е кюнеца. Е, го е. Това не удари лодката, Удари лодката, брат. Дали е пухна? А, и друг път ли си се катастрофира? Направо ще я направя пред носата. Е, го е. Направо ще я да падна, човек. Здраве, кюнеца. Сега ще проверим дали е тук зад храста. Точно в течението. Да видим дали ще успеем да хванем някоя. Такъв каст от брега не може да се направи. Но дори от лодка разпер няма. Имаме едно съмнение за калване. За малко да падна от лодката. Удари ни кюнец. Пак е нещо. Сега ще видим дали ще ни удари и риба. Както виждате, тази част на острова е абсолютно дива. Няма абсолютно никакви хора на него. Лежат точно е там на нула с брега, или поне така си мислиме ние, и да видим дали ще успеем да хванем някой. И останете и не пропускайте секунда, защото след малко влизаме в тези джунгли тук. Да видим какви животни има. Това мътна вода, няма да стане нищо. Никакъв шанс. Поне вътре локвите дали ги е замътил. Та година никой не е влизал там. Да. Как да не са влизали? Един тон риба са изкарали. Колко? Един тон. С какво, с мрежи? С мрежи, градили си. Какво отказвате се за деска? Поне 7-8 сома имам дигнат и няма едно калване.
Какво, дигат се и връщат? Пува с воецата и не пипа. Топис. Ай! Айде, момчета, на сумка. А, мерси, мерси, ще ни трябва! Пак ли същото или по-късно ще направим? Искаш мога от фургона надолу. Добре, добре. Този път даже не имаме и съмнение за удар. На първото изтичане поне ни почукнаха. Аз стоям направо при мустангите. Майко. Е, сега ще оттрепаме един-два коня. Тесни тия коне. Тие миналия път беха тук. Mm-hmm. Е, това са най-големите гадове, кормораните. Могат да изядат по-голямо тегло, отколкото тежат всъщност те. По 3-4 кила риба на ден. И са защитени видове, тук минават на такива ята, с едно хеликоптер минава покрай Дунава. Стрелям. В Тайланд или в Китай им вързват един пръстен на гушите и ги пускат долу да се гмуркат до лодката. Хващат риби такива около килограм, килограм и половина и ги качват в лодката. Така са дресирани, че общо взето го използват, за да ловят риба с него. Така той не може да глътне плячката си, взимат му рибата от устата, фърлят я в коша и после пак обратно го пускат и накрая му дават една риба за награда. Така са ги дресирали тия птици. Но тук са защитени и броят им нараства. Е там удари, ма дали беше мирна риба. При разперите нямахме никакъв успех, хора, но сега отиваме да провериме штуките и влизаме в дълбините на острова. Готово. Ако не бяхме с лодка, тоя воблер си заминаваше, колкото и да беше дебело влакното. Вижте каква жива лаконка точно къде е ударил тук. Тук начи си е за силикони, аз ги виждам водораст. Точно тук на това място, есента, дойдохме и си отдавих дрона, извадихме две штуки, но сега тогава нивото беше 50 см до метър, сега буквално е 3 метра, хора. И водата е много повече от рибата, да не говорим, че има връзка с Дунава. Пристигнахме, хора. Оп! Първото накалване на белия кец, може да е на късмет. Току-що слязахме от лодката и виждате веднага следи. Още със слизането. Смятайте колко прасета има шум веднага на слизането. Ето, гледайте какво става. Още едно и тия са пресни сигурно, защото е валял дъжд. Има и следа на нещо по-скоро като котка, ама едва ли е котка, някакъв чакал сигурно. Гледай бе, това е стъпка точно на малко прасенце. Виждаш? Ето ги, двете отпред и това отзад. Това е точно стъпка на бебе прасе. Значи може да видим майката свинки е наблизо. Ето сега ще ви покажа къде спят прасетата. Ето може да видите, ето тук. Ето тук са ришката. Ето това им е леглото. Ето ако не ми вярвате, ето ги и стъпките, това са от големия глиган. И сме точно по следите на прасетата. Не бе, то е пълно с бучумиши. Въобще няма вода. Какво викаш за комарите, че ги няма? Ей, къде си? Скрили са се и само чакат. Виждеш ли как се размърда тук? Не бе брат, същото беше, е такова гадно. Ние едва ми стигнахме тук. Пресебати бучумишите минах. Не, връщаме обратно към големия Дунав, тук не да стане, ще търсиме друга локва. Ще го отнесе докато спим. Сега вече сме към опашката на острова, пускаме се цял ден и още не сме стигнали края на острова. Виждате тук изцяло различен ландшафт, различни дървета. Тук всичко е в тополи, докато там беше някаква смесена растителност. Тук са само тополи, хора. Наистина невероятно, виждате падналите тополи във водата и тук се надяваме въобще нещо, ако удари, да е ето тук. Ето тук хората си направили бивак. Лятото и ние може да дойдем да пренощуваме на острова. Пишете долу в коментарите, искате ли да нощуваме на острова. Преметнах му го баш къде трябва. С каквото трябва. И то буклук не. Към му и камерата не работиш. Ей, един удар. То беше добър. Как се откачи? Казах ли ти на опашката на острова? Аз се бех заблеял и тък му псувах, викам как ще има от този жабурняк риба и това като удари, батко, бау! То беше хубав.
хубав беше, ама... брат, направо мрех от яд. Как се откачиш, бе? 6 часа мятаме, хора, без удар и най-накрая е тука на опашката на острова. Решихме да дойдеме, метнахме на опашката на острова и аз тъкмо хейтех от оная посока, че е буза и няма да има риба. И ме удари, закачи се, води го 2-3 метра и за съжаление нито на едната камера го нямаш. Нищо, поне видяхме, че има риба, че има живот. Точно където се слива от едното течение и другото течение, то става бавно, бързо и той стоеше точно на опашката, докато говорех настрани, бау, удари звески, но поне имахме удар. Цял ден за един удар. Верно е рибата на хилядата хвърляня. Откачи ми се ръката, рамята ми, чак сега удари и дано да не е последния. В този свят или си штука, или си оклей, боря се да бъда пръв, ловя трофей. На пътя ми заставаш, по-добре не дей. На теб ти остава само да натискаш плей. Удари! Браво, бе! Браво, бе, Нига! Имаш ли кеп? Нямам. Чакай, аз ще го фана, ти го поумори го малко. Пусни му аванш. Оу, фана, бе, яко! Браво, бе, машина! Дръж го, дръж го, ударил се и странично, поумори го малко. Браво, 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 браво. Браво е машина. Къде те вземе? Ето тук. Тук е така срещу дървото. Казах ти да удрежеме това. Я гледай, е баси кеф. Той е добър. На кой воблер? На тоя къде ти го даваш. Браво. Един празен удар и един разпер. Оу, вътре е, вътре е. Двете куки, спокоен обаче. Наш си пусни му аваншче така. Пусни му да се помъчи. Охо-хо-хо, ела, тък му ще си за снимки, готов. Тигър. Че не го изтърваме, това поне се щехне ми с него. Оп. А, така, дай. Чакай да не ми забие копито. Браво, тигър. Усмислихме да ни е. Браво, съвсем лекичко. И отвътре, браво. Нагарончето, това ми на мене ми донесе късмет, но штука за тебе за разпер. Ева, хубаво разперенце. По-близо. Избега. Дръж. Втори. Ето го. Чакай, дръж. Дръж. Още един има до него. Майко мила. Втори, бе, човек. Да. Иде ли го втория? Оу, той е хубав. Той е гигант. Аз ти казвам, ето тук винаги има човек. Той е гигант, човек. Валата. Той е огромен. Да? Вървим към дървото. Вървим към катастрофа. Наверно седеше зад дървото. Ао, той е на една кука. Сто воблер ги разпра. Браво. Его е тоя хубава нинджа. Чакай да му метна. Стой, е само метна. Хоп, е така му метна ти. Джан-джун. Два такова и удар. Ето го! Той ни е проследил ли? Май да, е тук ли на точка по-голоста ми? Еми да, той е проследил. Ей, той е проследил, братле. Ах, кучето и не е ударил. Ти го видя как проследили, бе, брат. Да, вече е това, когато ми беше такъв парлак. Стига. Значи съм го провокирал, обаче не е искал да удари. Штука има ли? Почнаха да ни атакуват, значи. Ей, рибарче. Пристигаме точно към разперското място, дет излезнаха и двете риби, и дет ни последва и на мене. Как ми обърна ми воблера, човек? Направо го изпрощя. Не бе. Направо с цопването и го изхвърли над водата, видя ли? Стига бе, това друго ли беше? Нищо. Паде си очите. Пребаме местото. Тук ли беше? Като хубаве, къде си се? Оставам го ли. Баш, тия жилка ви така. То тука са баш. Башто тука нема. Е, тука ли ми последва? Нищо, нещо огромно ли?
Ма то ревъл ги прави нещо страшно казвам. Не е прощава. Той не им дава да дишат. Да, бе, човек. Не, не, ама то е горната акция, то виж, че ги заскове ги сам. Не, такъв си беше стил и аз. 10.35 ли беше зад? 12.35, да. Залеза, снимай, залеза. Голема е. Голем ли е то? Голема е, много силно ме удари, баце. Стига, бе. Да. Тво направи ти, бе, ти ги уби, бе. Или така ми се струва. Стига, бе, аз докато си избирам при мамка и ти го закова още един. Хубав. Добър е. Браво, бе, ти ги смаза с стълб, потом направо ги размаза. Не, то е хубав. Да. Ама май се е качнал лекичко. Добър. Красавец. Тома не голем. А? То не голем. Махни първо воблера да не те зашие. Викаш да не стане мял. Ево е. То верно е хубав. Браво бе, батко. Как успех да го проспим и то. Да. Фанал се е с трите тройки. Комарите вече ни нападнаха, така че приемаме груби мерки. Допреди малко ми жужаха, слагам очилата. Его е, виеш ли го къде дойде? Първия. Как спряхме лодката и идвах. И се чуди какво става, и какъв е тоя грозник и не мога да му хапе маржове, хапе маржове. Е, сега ги убивам. Звонец. Ковна го най-накрая! За изпроводях последната секунда. Големе, брат, големе! Големе! Последната секунда на мача! Последната секунда на мача! Спасяваме капото! Бат, това влезна под лодката. Баго ще чупи въйцата. Големе! Големе, бе! Браво, бе, тайгър! Ей, от воблерчето! Брат, това! Абе, ей! Абе, какво става, бе, човек? Е, бах тая риба. Да не е влезнал от гора? Не, бе, просто е голема рибата, брат. Голема бло! Буцос! Не, бе, виж, че човек не може. Какво ти стана, бе? Да не е странично, бе. Да, това ще ни води до калафат. Добре. Добра ли е? Човек, не ми дава. Добре ли е закачен? Не мога да видя. Добре, бе, що топи, бе. Тебе толкова ли те мори, бе. Ти се сребал нещо, по-бързо се справяш и сребал. Да. Тайгър! Не, ела тука, не ми бегаш. Човек, аре спри се, бе. Кво стана, бе, брат? Не, май за гърба. Май за гърба, братле. Аз това ще чуя как не взима толкова. Не, отдолу по достатък. Аре, тайгър! Ела при батко. Ела при батко, не мога да ми избегаш, защото ще ръба тази вечер. Звер! Ай, намокри ме ръката кът на пастър. Да, отдолу за гушата, той затова толкова се бори, човек. Виж, едната кука е едва. Бау! Той кът не е за остата и най-голем отпор, да. Гранде финале, точно преди да си тръгнем. Е, сега като нема кеп. Ей, чакай, я дай щипките. А, така да не ме удари с куката. Гранде финале! Отвори уста. Спериос! Буца, брат, буца! Буца! Е, за тая риба мятах. Хиляди мятания за тая риба. Е, това е. Батко, той е хубав. Естествено. Той е хюдж, брат. Заслужава се, ще си мятането. Гледай къде се е ударил едната кука, тука другата отдолу. От воблера, ще знаеш. Дали? Да, от воблера. Цел ден метам, взех ти воблера и за нула време, гледайте го. Наистина красива риба. Дайте само да я откачим и да снимаш. Почнаха излизат риби от някакви невъзможни места, дето днеска нямаше и попче. Да, бе, човек. Вижте какъв огромен. Това вече е гигант. Пращо. Разперлич. 60-70 см риба. Гранде мучус. Ще спа спокойно. Ай, ходим при баба Тригица да пием бира най-спокойно вече. Само клонкаме и за сом. Огромен рибок. Да го пускаме преди да е умрял. Виж как кулата, толкова. Е, на
залеза, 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 залеза.